Искаха да видят видяното от вас, но не видяха. Да чуят чутото от вас, но не чуха. Какво да правим? Как пише в закона? Какъв прочит ще дадеш? Възлюби Господа от сърце, от цяла душа, с всичка сила и целия си ум. Обичай ближния както себе си. Прав си, това стори и ще живееш. Кой е мой ближен? Войниците не са. Ами кесаря? Веднъж един човек слизаше от Ерусалим в Ерихон. Нападнаха го кръци. Съвлякоха го, набиха го и си отидоха. Случи се, че оттам мина свещеник. Като видя мъжа, мина на отсрещната страна. По същия начин дойде един левит. Погледна го и тръгна забързано напред. Но един самарянин дойде по пътя до мъжа и като го видя, се изпълни с жал. Приближи се до мъжа, изля масло и вино на раните му, закара го в една гостилница и се погрижи за него. На другия ден даде 2 сребърника на гостилничаря да се грижи за мъжа и рече: каквото още похарчиш, на връщане ще ти заплатя. Кой от тримата се е държал като ближен към нападнатия от кръци мъж? Който му показа милост. И ти прави така. Оп! Оставете децата да дойдат при мен и не ги спирайте. Тяхно е Божието царство. Право ви казвам, който не приеме като детенце Божието царство, той никак няма да влезе в него. Който приеме детето, мене приема. И който приема мен, приема този, който ме прати. Защото най-малкият от вас е най-голям. Ей, какво става? Какво има? Минава Исус Назарянинът. Исусе! Исусе! Сине Давидов, смили се над мене! Какво искаш да сторя за теб? Искам да прогледна. Прогледни. Изцелите вярата ти. Аз виждам. Прогледнах! Аз виждам! На път за Ерусалим Исус бе посрещан от големи тълпи. Те го молиха да им покаже пътя към спасението и да им каже още за Божието царство. Този човек е пророк. Мой Господи, спаси ме! О, Господи, спаси ни! Спаси ни! Слава на Бога! Покажи ни правия път, Господи. Хората бяха започнали да го приемат за Господ и наставник. В Ерихон имаше бирник на име Закхей. Той силно желаеше да види Исус и се качи на едно дърво. Слез долу, Захея. Днес трябва да ти гостувам. В моя дом? От тях никой не гостува. Закхей познава ли Исус? Чуйте! Давам
половината си имот на бедните. И ако някого съм ограбил, връщам му го 4-кратно. Това е невъзможно. Не вярвам бирник да връща налозите. Днес стана спасение в този дом, защото и този мъж е Авраамов син. Човешкият син дойде да спаси погубените. Чуйте, отиваме в Ерусалим и ще се изпълнят всички пророчества за човешкия син. Ще бъде предаден на езичниците, поруган, безсрамно оскърбяван, оплют. Ще бъде бит и убит. Но на третия ден ще възкръсне. Иисус пое решително пътя към Ерусалим. Направи го, макар да знаеше, че ще бъде убит заради греховете на човечеството. Множеството се зарадва на идването му и го нарече свой цар. Равине, кажи на учениците си да мълчат. Казвам ви, че ако те млъкнат, то камъните ще започнат да викат. Мир в земята и слава във висините! Исус приближаваше Ерусалим и като го видя, плака за него. Да бе знаел, поне в този твой ден пътя към мира, но ти не го видя. Ще дойдат дни, когато врагове ще издигнат окопи, ще те обсъдят и ще те отеснят отвред. И в тези стени ще те унищожат. Теб и децата ти. И камък върху камък няма да оставят, защото ти не позна времето, когато беше посетен. Свещеният храм в Ерусалим се бе превърнал от място за молитви в място за търговия. Три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Писано е! Домът ми ще бъде молитвен дом, а вие го направихте разбойнически вертеп. Отива към животните ми! Спрете го! Спрете го! Викнете стражата! Викнете стражата! Съпротивата сред политици и религиозни водачи растеше, защото народът приемаше Исус за цар.
Мнозина вече го приветстват като цар. Цар ли? Цар на бирници и блудници. Знаем ги тия хора. Идват, искат нещо, отиват си и ги забравят. Не бъди сляп. Поклонниците му бързо се множат. Хората му вярват. И го мислят за цар. Нека ви предупредя. Ако този пак наруши реда, вие ще отговаряте. Може би е прав. Време е да спрем галилеянина. Колкото повече Исус разобличаваше двуличните книжници и фарисеите, толкова повече растяха последователите му. Както и съпротивата от заклеймените. Веднъж в храма Исус видя една бедна вдовица да пуска 2 медни монети. Нямаш ли още? Казвам ви, тази бедна вдовица пусна повече от всички, защото другите пуснаха в дар от излишъка си. А тя, колкото и бедна, пусна целия си имот. Кажи, имаш ли право да казваш това? Кой ти го даде? Ще ви задам един въпрос. Кой даде право на Йоан да кръщава? Бог или хората? Какво да кажем? Ако речем Бог, ще каже: защо не повярвахте на Йоан? Ако речем хората, тълпата ще ни убие. Те вярват, че Йоан беше пророк. Не знаем отговора. Нито аз ще ви кажа с какво право правя това. Веднъж един човек насади лозе. Даде го под наем. И замина за дълго време. Когато дойде време за беритба, прати слуга при селените да му дадат от плода на лозето. Но селените го набиха и отпратиха без нищо. Той изпрати друг слуга. Те и него набиха. Срамно го оскърбиха и го отпратиха без нищо. Прати трети слуга. Селените и него биха и изхвърлиха. Тогава стопанинът си рече: що да стори? Ще пратя любимия си син. Него ще почетат. Но селените, като го видяха, си казаха: това е наследникът. Да го убием и имотът е наш. Кажи ни повече, Господи. Хвърлиха го вън от лозето и го убиха. Какво да стори стопанинът на лозето с тия селени? Ще дойде и ще ги убие и ще даде лозето на други. Що значи той писание? Камъкът, който отхвърлиха зидарите, се оказва най-важният от всички. Който падне върху този камък, ще се смаже. А този, върху когото падне, ще направи на прах. Учителю, знаем, че право ни учиш. Знаем, че не се кланеш на титли, а учиш истината за Божията воля. Кажи ни, право ли е за нас да даваме данък на римския император? Внимавай, той те подмамва. Дайте сребърник. Чий образ има тук? На Кесаря! Тогава дайте Кесаровото на Кесаря. А Божието дайте на Бога. Какво ще кажете? Наближаваше празникът на безквасните хлябове, наречен Пасха. И прати Исус Петър и Йоан да приготвят храна за Пасхата.
Толкова много съм желал да ям тая пасха с вас, преди да страдам. Казвам ви, няма вече да ям, докато не дойде Божието царство. Благословен да си, Боже наш, Царю на Вселената, който вадиш плод от лозата. Вземете и го разделете. Няма вече да пия от плода на лозата, докато не дойде Божието царство. Благословен да си, Боже наш, Царю на Вселената, който вадиш хляб от земята. Това е тялото ми, което вам се дава. Така правете и ме помнете. Тази чаша е новият завет в моята кръв, която за вас се пролива. Но ето, ръката на моя предател е с мен на трапезата. Човешкият син трябва да умре според както е определил Бог, но горко на предателя. Аз ли съм? Господи, кой е? Какво говори той? Нали не съм аз, Господи? Това? Назови предателя. Господи, това е невъзможно. Аз не съм. Най-големият от вас нека стане най-малък. И началникът като слугата. Защото кой е по-голям? Седналия на трапезата или онзи, който слугува? Който седи, разбира се. Но аз съм с вас като онзи, който слугува. Вие устояхте с мен в моите изпитания. И както моя отец ми даде правото да управлявам, така и аз ще го дам на вас. Вие ще ядете и пиете на моята маса в моето царство. Ще управлявате 12-те Израилеви племена. Няма ли предател? Симоне, помни. Сатана е решил да изпита всички ви. Да пресее доброто от злото, както се пресява зърно от плява. Но аз се молих да не отслабне вярата ти. И когато се върнеш към мен, утвърди братята си. Господи, готов съм с теб да ида в тъмница и да умра с теб. Казвам ти, Петре, 3 пъти ще се отречеш от мен, преди петелът да пропее днес. Пратих ви без торба и обуща, но бяхте ли лишени от нещо? Не, от нищо. Но сега, който има торба, нека я вземе. Който няма нож, да продаде нещо и да си купи. Казвам ви, писано е, и към беззаконниците биде той причислен. И написаното за мене се сбъдва. Виж, ето 2 ножа, Господи. Достатъчни са. Събра се съветът на старейшините да видят как да прогонят Исус. Тогава влезе дяволът в Юда, който бе един от 12-те. Той отиде при старейшините и го предаде. Исус отиде на Елеонския хълм да се моли. Молете се да не паднете в изкушение. Юда предаде Исус само за 30 сребърника.
Исус знаеше. Часът на смъртта му за греховете на човечеството наближава и се молеше. Отче, ако желаеш, отмени ме с тая чаша. И не моята воля, но твоята да бъде. Яви му се ангел от небето, да го укрепява. А потта му стана на капки кръв, които капеха на земята. Защо спите? Станете и се молете да не изпаднете в изкушение. Юда. С целувка ли предаваш човешкия син? Господи, да ударим ли с нож? Арестувайте го! Достатъчно. Какво чудо! Трябваше ли да идвате с ножове, като срещу разбойник? Когато бяхме в храма, не се опитахте да ме арестувате. Сега е вашия час, когато властва тъмнината. Арестувайте го! Пасете го добре. Войниците го отведоха в двора и го подиграваха, че е цар. Я, царско на метал! Кажи ни какво ще стане. Направи някакво чудо. Ти ли ще ни спасиш, Ваше Величество? Ти ли ще ни спасиш? И тоя беше с Исус. Жено, не го познавам. Видях ги заедно. Твои покорни слуги. Как е да гледаш други го почтително? И ти си от тях. Не съм.
Няма съмнение, и той беше с Исус. Освен това е галилеянин. Махай се! Не знам за какво говориш. Исус се обърна да погледне Петър. Тогава Петър си спомни думите на Господа. Преди да пропее петелът, 3 пъти ще се отречеш от мен. Господи, молим те, постъпи според величието на силата си. Ти прости на отците ни, когато отхвърлиха Словото Твое. Ти, даже гневен, не ги изтреби заради Твоята любов към тях и поради завета Твой. Ти ги пожали. Кой те удари? Предречи. Кой ще те удари? Спрете! Спрете, казах! Водете го пред съвета. Върви! Съветът на старейшините се събра да разпита Исус. Кажи, ти ли си Спасителят? Ако ви кажа, няма да повярвате. Ако ви запитам, няма да ми отговорите. Но от сега нататък човешкият син ще седи отдясно на Бога. Значи, си Божият син? Да, аз съм. Нямаме нужда. Кой му е дал право да казва това? Няма нужда от свидетели. Той не е виновен. Нали всички го чухте какво той ви каза? Ще го отведем при Пилат. Върви! Отведоха го при Понти и Пилат, най-жестокият от всички римски управници, осъдил хиляди хора на смърт върху кръста. Какво търсите тук в този утренен час? Този човек развращава народа. Той вдигна врявата на пазара в храма. Какво ще бъде неговото наказание? Осъди го! Аз не намирам никаква вина в този човек. Виновен е. Забранява да се дава данък на кесаря. Твърди, че е Месия и цар. Цар! Ти ли си юдейския цар? Ти го казваш. Почна от Галилея, а сега е тука. От Галилея? Този човек от Галилея ли е? В такъв случай цар Ирод да се справя с него. Той е още в Ерусалим, нали? Водете го при Ирод. Кой казваш, че си ти?
Кои са твоите ученици? Говори се, че вършиш чудеса. Направи чудо. Кесарю, той развращава целия народ. Нарича себе си царят. Този? Цар? Ваше Величество. Накажи го. Върни го на Пилат. Той управлява тук. Той не е сторил нищо, за да заслужава смърт. И тъй, като го накажа, ще го пусна. Задължен си за празника Пасха да пуснеш един затворник. Пусни ни Варава. Варава. А този разпни. Да, дай ни Варава. Той не виден! Ти, завържете го. Какво очакваш, Пилате? Той е Исус! Защо го биеш? Той не винен! Оставете го! Той е Месията! Нищо не е прави! Вдигнете го! Но те продължиха да викат, че Исус трябва да бъде разпнат. Затова Пилат осъди Исус на смърт. Освободи Варава, както искаха, който за размирици убийство бе хвърлен в тъмница, а Исус предаде да бъде разпнат. Как се казваш? Симон от Киринея. Ела насам. Срежи въжетата. И го носи. Хайде, мърдай. Назад. Назад. Оставете го. Хайде, махайте се от пътя.
Назад! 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 Плачем за теб, Господи. Пини това. Пини, Господи. Дъщери Иерусалимски, не за мене, за себе си и за децата си плачете. Ако така правят с суровото дърво, какво ще правят с сухото? Бог да ти помага. Ще се молим за теб. Върви! Отново! Хайде! По-бързо! По-бързо! И върви! Хайде, вървете по-бързо! Давай! Давай! Хайде! Хайде! Сега ти отпред! Хайде! По-живо! Закови пирона! Фазетата! Отче, прости им. Не знаят какво правят. Другия избавил. Да избави себе си. Избави себе си, ако си Месия. Слез от кръста. Покажи ни някое чудо. В изпълнение на предсказанието от преди стотици години, Исус бе разпнат между двама разбойници.
Това не е обикновена дреха. Дай, не якъсай. Да хвърляме жреби за нея. Който хвърли 6, той пече. Добре, да видим. Не, чакай, аз чакай. Късметлия си ти. Какво ще правиш с нея? Беше моя. Над главата му сложиха надпис: този е юдейският цар. Ако си юдейски цар, избави се. Нали? Ти си Месия. Спаси себе си и нас. Нямаш ли страх от Бог? Осъден е на същото, като теб. Макар да не е сторил никакво зло. Помни ме, Исусе, когато дойдеш като цар. Обещавам. Днес ти ще бъдеш в рая с мене. Бе пладне, когато мрак покри цялата земя и остана така 3 часа. Завесата на храма се раздра през средата. Отче, в Твоите ръце предавам духа си. Истотникът, като видя станалото, прослави Бога, като каза: Слава на Бога! Този човек бе праведен. Йосиф от Ариматея, праведен член на религиозния съвет, който не се бе съгласил с това дело, взе позволение от Пилат да сложи в гробница тялото на Исус преди събота.
Прости ни. Вървим след тялото на нашия Господ. Ще ви помогна. Да вървим. Съботата настъпва. Сутринта, рано в неделя, те дойдоха на гроба, носещи приготвените аромати. Намериха камъка, отвален от гроба. И като влязоха, тялото го нямаше. Защо търсите живия сред мъртвите? Няма го тук. Възкръсна. Спомнете си думите му. Човешкият син ще бъде предаден в ръцете на грешници. Ще бъде разпнат и в третия ден ще възкръсне. Чуйте! Камъкът беше отвален. Влязохме, но тялото на нашия Господ го нямаше. Добро, тялото го няма? И дойдоха два ангела, сияйни като слънцето. Рекоха ни: защо търсите живия сред мъртвите? Вярно е. Вярвайте ни. Вярвайте ни. Ние видяхме. Гробът е празен. Нашият Господ го няма. Петре, повярвай ни. Исус се яви на двама от учениците. Те се втурнаха при другите. Господ наистина възкръсна. Яви се на Симон. Не можахме да го познаем. Отначало. Но като разчупи хляба, го познахме. Емаус, странно е, че е отишъл там. Мир на всички. Защо сте смутени? Защо у вас се раждат съмнения? Вижте, ръцете ми, краката ми. Това съм аз, същият. Пипнете ме и вижте. Духът няма меса и кости, както аз имам. За всички тия неща ви говорих, когато бях още с вас. Че всичко, което е писано за мен в Моисеевия закон и в псалмите, трябва да се изпълни. Това е писано. Христос трябва да страда и да възкръсне в третия ден. В Негово име трябва да се проповядва покаяние и прощение на греховете между всички народи, започвайки от Иерусалим. Вие сте свидетели на това. А аз ви нося обещанието на отца ми. Но чакайте в Иерусалим, докато се облечете в сила отгоре.
да ви благослови. Даде ми се всяка власт на небето и земята. Идете, научете всички народи и кръщавайте ги в името на Отца, Сина и Светия Дух. Учете ги да пазят всичко, което съм заповядал. И ето, аз съм с вас през всичките дни до свършека на света. Амин. Празен беше гробът, в който положиха тялото на Христос. 3 дни след смъртта си Той възкръсна и е жив. И днес иска да влезе в твоя живот. Сам Исус рече: Аз съм възкресението и животът. Който вярва в мен, ако и да умре, ще живее. Минаха около 2000 години, откакто Исус възкръсна. Той е жив и днес. И влиянието му в света е ненадминато. Раждаха се и умираха горди повелители, крале, учени, писатели. Изчезваха в небитието. А Исус е жив и днес. Той е най-уникалната личност, живяла някога на света. Уникално е раждането му, заченат от Дева Мария. Уникален е животът му. Води свят безгрешен живот и върши чудеса, които не могат да се сравнят с нищо, случило се някога на земята. И посланието му е уникално. Дава любов, опрощение и нов живот на всички вярващи, че е техен Спасител и Господ. Този зов ражда нов живот и надежди. Уникална е смъртта му на кръста. Преди 2000 години Бог жертва единородния си син Исус за греховете на всички хора. Той умря за теб. И възкресението му е уникално. На 3-тия ден от смъртта му стана най-голямото чудо. Исус възкръсна. Раждането му, животът му, смъртта му и възкресението му доказват, че Исус е Син Божи и Спасител на човечеството. Същия този Исус е жив и днес. Той иска да влезе в живота ти, да прости греховете ти и да ти даде изобилен живот. Чуй думите му. Елате при мен, всички, които се трудите и сте обременени. Аз ще ви успокоя. Аз съм пътят, истината и животът. Никой не идва при Отца, освен чрез мене. Библията казва: всички се грешиха и не заслужават Божията прослава. Защото заплатата за греха е смърт, а Божият дар е вечен живот в Христа Исуса, нашия Господ. Когато Исус умря, Той плати за твоя грях. Сега Той чака да влезе в твоя живот. Ето, стоя на вратата и хлопам. Ако някой чуе гласът ми и отвори, ще вляза при него. За да познаеш Христовата любов и да получиш вечен живот, трябва да го приемеш като жертва за греховете ти и да го поканеш да дойде в живота ти чрез вяра. Ако това желае сърцето ти, помоли се с вяра и Исус ще влезе в живота ти. Чуй една примерна молитва. Господи Исусе, аз вярвам в Теб.
Благодаря ти, че умря на кръста заради моите грехове. Отварям вратата на живота си и те приемам за мой Господ и Спасител. Амин. Ако тази молитва изразява желанието на сърцето ти, кажи я още сега. Ще я повторя бавно. Повтаряй след мен. Господи Исусе, аз вярвам в Теб. Благодаря Ти, че умря на кръста заради моите грехове. Отварям вратата на живота си и Те приемам за мой Господ и Спасител. Амин. Сега, след тази молитва с вяра в Исус да влезе в живота ти, можеш да си сигурен, че Той е в теб, защото обещата иде при всеки човек, който го повика. Греховете ти вече са простени. Ти си Божие чадо и имаш вечен живот. Ако искаш твоят живот да е пълноценен и щастлив, отправяй към Него молитви всеки ден. Учи се от Библията, общувай с онези, които обичат Христа и го следват. И винаги помни Неговото обещание. Аз няма да ти изоставя и напусна. Ето, аз съм с теб през всичките дни до свършека на света.